Productions, тук сме с Dum Videos и Иво Иванов, на който му крашна нета. Нещо от този род. Поред така. Да, нали, Left the Game. Да, ето крашна. И пак сме правим някакъв стъп бонус епизод, пак в моба арената, понеже... Така... Абонирайте се за Dum Videos, този як скин. Покажи скина. Еми го моя акаунт. Аз съм Ходжош, но як скинове. Дайте видим гърба. Чакай да го гледаме. Виж ма, гледай ма. Айде. И ние сме купили Майнкрафт, нали? Да. Как? Иво ли? Нека бивалите да почва. Чакай, аз не съм се нагласил все още. Чакай, че ме забих. Брутално. Иво ли са джойнал в разговората? Не. Така, айде, готов ли си? Да. Чакай, че забива. Сменям мъглата на шорт. Смут лайт оф на го нагласа, нали? Аз допреди не знаех за смут лайт оф. Ти спомняш си като ми каза? Да. И що ми каза човек? Ай. Така. Шорт. Се пусна на тим да игра. Аре, готов ли си? Аре, влизам. Аз съм с тварите. О, леле, мамка ти, ватка. Би се едно PvP, нали знаеш? Да. Имам 15 нива яко. Убий крипера. Знаеш каква е целта на Марк Джойна? Чак вчера го полумях. Целта да убиваш колко само повече много е смисъл. Като спална веднага трябва да бъдеш, за да не се натрупват. Той интимна на нали? Да. Тото, нали, като почва да се натрупват, сега си по-трудно. Сега аз гледам да спална. С 12 лупа са добре ли игра? 15. А ти с кой Optifine? Сега съм Optifine 1.3.2 HD B3. Ти с къв Optifine си? Цъкни на футър и то пиш там. Optifine, моята версия е 1.3.2 HDU B3. Твоя кафе. И двойка е толкова. Optifine-вете, колко по-висока резолюция Optifine, толкова повече лаг. Лесно. HDU B3. Аз сменя Optifine. Може на мен Optifine ми не защото лаги, просто много по-яки настройки има. Примерно както вкараш на фас, можеш да гасиш тревата на фенси. Пък ти на нещо хубаво се вижда тревата на фенси. Примерно така. Цепи монстърите, защото един уейф ли не сме вдигнали? Ейти 10 отваря инстант хелт. Върни са! 10 отваря инстант хелт за фърляне. Половината от една четвърта отварите. Макс, не си ли не те поканил, бе? Да. Той какъв приятел ти? Крипърите няма нужда. Не, всъщност трябва. И то знаеш как се спамват повече крипъри. Знаеш как се спамват повече мобове? Като оставиш мобовете живи и те все едно си викат приятели. В смисъл, като ги убиваш, по-лесно се качват уейвове и мобовете по-трудно се спамват. Те все едно си викат приятели. Те едно викат, ти скелет, брат, айди идвай тук по мене. Ох, че попаднах от високо. О, за тебе паяк. Убий всичко от мен, аз убивам всичко до тебе и за тебе. О, не, сега идва... Взехме само 4 дърт. Виждаш. 4 дърт, не. Каква е тази награда? Фликс е... Знали. Да.
Да, всъщност, абонирайте, сабскрайбърите. След като съберем 5 сабскрайбъра, ще отида в Рестворис, ще покажа как ние двамата пием 500 мл кола, нали? Смисъл. Да. Сега Добре. всъщност аз ще снимам как пия 500 мл кола. И малко слайм, че ли ме удари, не? Да. Да, бе, не си. На 10 И не ме удари. 10 лайка ще започна нова поредица на Minecraft 1.7.3, нали така, Фори? Да. Иво е тука. Да, бе, шегуваш ли за нас? Долу, по отворената. Дали може да се джойни в конференц? Не. Идват много са. Фърлям отвара и почвам да ги трипя. Биги, спалната се повече. Той Wave 8 няма почти никакви мобове, които всъщност е много добре, нали? Да. Оф, аз май свалих меча, ама едва ли. Що може ти е в мене? Ето е ясно. Не. Я искам... Ако си хвърлям нещо и още в тебе, значи да си го хвърля. Нали. Не, то просто лагна и нали знаеш, че като лагни и като свалиш нещо, не се усеща. Да. Има крипер. Да, убили, те си викат приятели. Безполезни крипърите. Щеш да бъде 1000 пъти по-трудно, ако бяха наистина крипъри. Те са си наистина крипъри. Али такива, които се оголемяват 2 пъти. И получихме само една тъпа пръчка. Един бон. Аз получих. Чакай. Да, този път си заснема микрофона. Той е записван, де. Не. Пи отваря за кръв. Не. Само 2 сърцета би взехме. Успя. Иво, още ли е отдолу? Да. Помагам. Пак за теб. Бос. Не, Кей Спайдър. Доста малко мобове за Wave 10, нали? Кей Спайдъри. Хелп. Умирам. Аз не знам. Умрях вече. Не са пъл. То занади. Кой не може занади? Ако може да го държим в един левел, ще го унищожим. Ай, караба. Не, босовете вече... Те босовете имат специални такива допълнителни сили. Да. Където пише бос ability. Да, бос ability. На Wave 11 сме. Браво! Още малко ще печелим диамантия меч. Радва ли за това? Да. Ма трябва да държим до 16 Wave. Аз един път на 15 Wave умрях. Тъкмо като почва 16 Wave. Тъкмо преди да почне. Не, звънят ми! Не. Отклонявам. Да. Добре, ще успееш ли да оживиш? Не. О, Блейз, бе! Не, Нали? скачай във водата. И му падна долу. Джъмпи във водата, бързо. Бързо във водата. Лаги ми. На мен е малко. Кей Спайдър. Ой. Ой, караба. Оцелиха ма. То този Блейз запали всички. И Иво ли дори? Не. Горящ паяк, яко. Нали? Не. Кей Спайдър, не. Уив 13, дреса, диаманти. Не мога. Фърлям отваря за убийство на мобове. Влезе точно ден. Аз изразходах всички такива отвари. Не, умрях. Съжалявам. Добре, ужас. И това видиш нашия епизод. Много се съжалявам, че стана така. Да. Коментирам, качвам, че ли умря, да, супер. Сабскрайбайте мене и ето да човек, обърни се. Няма. Обърни се! Да! И ние сме двамата братя. Така. Чакай. Гледай на там, де в момента гледаш. До скоро!